Ето, че отново сме в студиото на Акценти, където през следващите 20 на минутки ще се поговорим за правата ни като потребители. Бързам да кажа добър вечер и добре е дошъл на Георги Генов. Здравейте! Здравейте! Вие сте ръководител на Европа директно в Сливен. Да, точно така. Интересно ще бъде да кажем, че Световният ден за защита правата на потребителите се отбелязва тук при нас в България от 1991 година. Бих казала доста отдавна. Все още обаче българите не си знаем правата като потребители. Защо, според вас? Преди да отговоря на вашия въпрос, може би в няколко думи да споделя съвсем кратка предистория на 1991 година. Добре. Този международен ден тогава, през 1983 година на правата на потребителите, за първи път е отбелязан като такъв. 2 години по-късно, през 1985-та, ООН решава да го направи Световен ден за защита правата на потребителите и вече през 1991 година този ден, както казахте и вие, се отбеляза и в България. Не е тайна, вие също споделихте, че голяма част от гражданите, не само в нашия град, ами и в нашата страна, не си знаят правата или не ги търсят, не ги отстояват по най-правилния, Днес за пореден път, буквално в прав текст, ми казаха нещо много интересно. Инспектори, които работят в Общинския отдел за защита правата на потребителите, че към тях за помощ и за консултации се обръщат само възрастни хора. Младите хора като че ли са така съвсем спокойни, не ги интересува излъгал ли ги е някой, злоупотребил ли е с тяхното доверие. Ако трябва да бъда честен, хората, които днес посетиха нашето събитие на главната улица в Сливен, бяха такива от средна до... Хубаво е да кажем, че вие подредихте един информационен щанд. Може би няколко думи и за него, след това ще продължим с разговора. Информационен щанд, посветен на 15 март, Световния ден на защита на потребителските права. Този ден, този 15 март, се отбелязва всяка година в Сливен от Информационен център Европа директно от 2008 година, всъщност неговото създаване, до ден днешен. Тоест, вие се стараете действително каквото зависи от вас като информация. Точно така, ние се стараем да стигаме максимално не само до по-възрастните и тези на средна възраст, ами и до младите хора, защото те са една от нашите най-важни целеви групи, един от нашите приоритети. Това коментирахме и с колегите, когато започвахме работа и през 2013, че отново един от нашите най-важни приоритети ще бъдат младите хора на Сливен и региона. Добре, специално по този повод, по повод днешния ден, какви послания искахте да им отправите? Тук виждам, сте донесли много брошури. Върху какво се насочва вниманието? В тези много брошури има най-различна и най-разнообразна информация, която е свързана с нашите потребителски права. Било то, когато летим с самолет, било то, когато пазаруваме в интернет, било то, когато ползваме мобилните оператори, за да се свържем и да се говорим. Целта на този ден, целта на работа ни днес е максимално разпространяване на тази информация, на тези брошури до възможно най-много хора. Добре, можем ли в няколко изречения буквално да кажем какви права има потребителя? Генерално. Защото оттам нататък, когато примерно си купим някакви стоки от хранителния магазин, те са едни. Когато става въпрос за договор сключен между мобилен оператор, са други. Когато си купим обувки, които се разлепят, са трети. Но като цяло, какви са правата Като цяло, може би, тук ще ви върна малко назад в 1963 година. Тогава президента на Съединените американски щати Джон Кенеди споделя идея в своя реч пред публика, че трябва да има утвърдени потребителски права, за да можем чрез тези права ние да се борим срещу нелоялните търговци, срещу монополите. Един вид универсални, аз ще ви кажа кои са сега. Ги, да. Това са 4 правила, които той тогава е споделил и впоследствие е утвърдил. Правото на информация, правото на избор, правото да бъдем чути и правото на безопасност. Аз мисля, че в тези 4 права се казва май всичко. Се казва всичко, на което нямаме право, когато консумираме храни, напитки, когато си купуваме дрехи, обувки, уреди, играчки за децата, когато ползваме интернет, мобилни оператори, когато летим с самолет. Добре, вие на няколко пъти казахте и за интернет, и за мобилните оператори. Сега с самолети не знам колко често летят хората все още, поне от Сливен. Дай Боже броя им за всяка следваща година да нараства, но
Относно информираността, знае в България от известно време действително много се държи на това всички етикети по стоките да бъдат изрядни, най-напред да бъдат написани на български език, да се съдържа, т.е. да присъства съдържанието на всяка една стока, от какво е произведена, продукта съответно от какви суровини е произведен. Как стоят нещата обаче с защитата на правата, що се отнася до получаването на услуги от мобилни оператори? Да, можете ли да ни кажете нещо по-конкретно? На първо място тогава, когато сключваме договор с даден мобилен оператор, това, което и в официалните брошури... Да. Ето, това е една от тези брошури. В коя камера може да я покажа? Тук на колегата. Право на връзка. Тук от Сдружение активни потребители... Ако искате, подавайте ми я на мен, аз ще я задържам по-дълго време. Право на връзка. Тук от Сдружение активни потребители ни съветват много внимателно да четем договорите си и по-специално дребния шрифт в края на всеки лист, преди да подпишем. Защото точно в този дребен шрифт има така наречени скрити разходи, има, дори може да кажем, скрити услуги, които след като подпишем, в последствие разбираме, че ние трябва да заплатим. И това, което е било договорено предварително, не е така. Затова съветваме гражданите, много внимавайте тогава, когато подписвате тези договори. Значи е хубаво действително да има такива, да разполагат с повече такива брошури нашите съграждани. Тук акцентите са това, че да смените оператора си е лесно. Как се процедира, ако използваме предплатена карта за разговори от чужбина. Искам да използвам пренос на данни в роуминг в Европейския съюз. Ще прочита, например, какво пише под запомнете. Тези правила не важат, когато пътувате извън държави на Европейския съюз. Да, значи очевидно това няма защо да го чета, тъй като то е следствие на текста, който е преди това изписан тук. Очевидно предлага се и такава информация. Къде могат да получат тези, които не са успяли наши съграждани днес? Тези, които не успяха в рамките на деня да посетят информационния щанд на главната улица или да дойдат при нас на Славянска номер 3. През цялата следваща седмица имаме такъв организиран щанд и в офиса на Европа директно в Сливен. А и след това граждани, които имат интерес към тези материали, към тези брошури, винаги могат да заповядат, да поискат. Няма да им откажем. Достатъчно количество имаме. Всичко е въпрос на желание. Всичко е въпрос на желание. Искаме си и тази брошура да покажете. Да, коя е тя? Къде може да се оплачем. Така. За съответните нарушени права, свързани с храни, някакви други стоки, техника, изгубен багаж на гара или на летище. Всичко в тази брошура е описано, така че, както и вие казахте, нещата може би опират и до нашето желание. Да, тук са написани някои телефони. Казват, институциите не работят, нека да ги накараме да заработят. Тогава, когато си потърсим правата, може би ще заработят. От тази брошура, например, става ясно към кого да се обърнем в случай на общи проблеми с търговци на дребно, опасни стоки, развалена храна, проблеми с електричеството, вода и парно, нещо съвсем изключително актуално, липсваща или лоша телефонна, интернет или кабелна връзка, измами в такси или в автобус, ако живеете в малко населено място или пазаруване извън граница. Тук от тази брошура действително има посочени конкретни интернет адреси, сайтове, конкретни телефони, на които всеки един така пострадал или ощетен гражданин, потребител може да се обърне. Имате ли връзка някаква обратна? Колко често се използват тези телефони? Дали наистина постъпват сигнали? Резултатите, които предстоят от днес, от събитието днес да бъдат обобщени, ще ги качим на сайта, на нашия сайт на центъра. Може би ще ги предвижим до някоя медия, за да бъдат съобщени. Това, което ми направи впечатление, е, че хората днес най-много задаваха въпроси, свързани с нарушени права от страна на мобилните оператори и от страна на големите вериги магазини. Сега няма да споменавам на днешния ден и марки, такива за да въпроси постъпиха най-много при вас. Даже още в началото на деня дойде един господин, който ми зададе въпрос във връзка с това, кога ще бъде намалена цената на тока, което вече не е в нашите правомощия, но хората имат най-различни проблеми. Добре, аз ви предлагам да поговорим. Разкажете ни за този Европейски потребителски център и това до каква степен е абстрактно
понятие, организации и до каква степен действително всички ние, примерно жителите на Сливен, можем да разчитаме на помощта на този Европейски потребителски център? Ами Европейския потребителски център в никакъв случай не е абстрактно понятие, тъй като той се работи много активно със седалище в град София. Биха си задали въпроса, има ли смисъл аз от Сливен да се обадя до София, пък те кога ще ми разгледат случая, пък дали ще ми обърнат внимание? Те колегите са, мисля, 4 или 5 в екипа, така че няма как да действат бързо и да решат всеки един въпрос в рамките на 3 до 5 дни. Всеки сам разбира, че се наложи да изчака седмица, 2-3, може би месец, докато се стигне до неговото запитване. Така че работи се в тази насока. Европейския потребителски център решава около 50 и над 50% от проблемите, които са поставени пред него. Тук само да отбележа, че той не може да ни представлява в съда. Не може да притисне, да накара нелоялният търговец да поеме някаква отговорност. Добре, в какво тогава се състои неговата помощ? Неговата помощ се състои в това, че той се свързва с други адекватни звена и институции, които вече биха могли да подведат съответния нелоялен търговец под съдебна отговорност и да го накарат той да се понесе глобата или това, което трябва да заплати при евентуално нарушение на правилата. Вие преди мъничко казахте, че в 51% е успял да помогне. Не 51, около 50% примерно, е малко над тях последните данни. Кога не може? Кога не може? Или може би да кажем в кои случаи не следва да се обръщаме към него, или няма как да формулираме? В случаите, в които са нарушени нашите права, там брошурата е пред вас, може да видите за какво точно става въпрос. Аз в момента не знам дали при мен има такава брошура, но там са фиксирани нарушени права в интернет, права, които се отнасят до стоки и продукти. Да, и отменен полет онлайн търговия. Точно така в тази област Европейския потребителски център може да ни помогне. Бих искал да спомена и другата служба Solvit, която също е със седалище в София. Тя разрешава трансгранични проблеми в Европейския съюз. Един пример може да дадем тук. Да кажем, ако наш студент, български студент, отиде да се обучава в Германия или в Италия и там има проблеми с квартирата или настаняването в студентското общежитие, може да се обърне към съответната служба Solvit и в рамките на 72 дни неговия проблем да бъде разрешен. Но това така буквално като панацея ли да го приемаме? Тоест абсолютно всички ли случаи действително за 51, не, колко казахте? Еди колко дни ще бъдат разрешени? Аз няма как да ви дам конкретен отговор на този въпрос, вече трябва да питате колегите в София. Защото всичко е много субективно и относително и зависи от проблема, зависи от конкретния случай. Още една брошурка може би да покажа. Да. Това е брошурата за Европейската здравноосигурителна карта. Можем да информираме, толкова по-добре. Тогава, когато пътуваме в друга страна, различна от нашата в Европейския съюз, е хубаво тази карта да я имаме в себе си, защото тя ни гарантира предоставяне на медицинска помощ. Сега картата се изработва в районната здравноосигурителна каса. Всеки един може да отиде там да пита какви са условията, изискванията, документи, които трябва да подаде и в рамките на, мисля, че месец получава всъщност тази от тази брошура можем да получим отговор на въпроса кой може да ползва такава карта, необходимо ли е моят партньор или децата да имат отделни карти, на какви медицински грижи дава право картата, какво не покрива картата, алтернатива ли е картата на частната пътна застраховка, в кои страни мога да използвам Европейската здравноосигурителна карта и как мога да получа тази карта. Всъщност всички тези брошури на какъв принцип са изработени? Предварително вероятно е правено някакво проучване, кои са най-често постъпващите въпроси, може би на потребителите. Да. Част от брошурите се изработват от Сдружението активни потребители, виждате и на самите брошури. Мисълта ми е как се избира към какво да бъдат насочени. Вероятно на принципа проучване на мнението на гражданите. Да, това, което предположих. Няма как да бъдат изработени просто така. Променят ли се правата ни през годините? По-скоро би трябвало да задам въпроса и ми се струва, че отговора му ще бъде положителен. Те се увеличават. Да,
Това си мислех аз да ви кажа, че се увеличават, но трябва да ги отстояваме. Да ги търсим и да ги отстояваме. Много често, когато дори и тук в някои от брошурите, когато ги преглеждах, срещнах, например, нарушени права от таксиметров шофьор. Нали, сега нямам нищо против таксиметрови шофьори, просто давам един пример. Знаете, в столицата много пъти има инциденти с таксиметрови шофьори. Някой си казва, ами подминавам го, няма сега за 10, за 15, за 20 лева да създавам главоболие. Не трябва по този начин. Тогава, когато всеки започне да си търси правата, било той за най-малкото нарушение, тогава нещата ще влязат в релси и ще влязат в ред. Така си мисля аз. Да. Ще трябва да действаме. Така, един последен по-конкретен въпрос да ви отправя. Постъпват ли питания при вас, дали хората се интересуват какви са правата им като потребители на административни услуги? Например, реши някой да отиде по някакъв повод или причина в общината за нещо. Или в областна администрация, или в НАП, да речем, или в здравноосигурителната каса. Постъпват ли така въпроси, редно ли е така да се обърнат с мен, дали е редно, примерно, да чакам еди колко си дни за извършването на определена услуга? Ами точно такива въпроси до момента, откакто аз съм в Европа директно, не са постъпвали, но има въпроси, на които ние не можем да отговорим, не са в нашите компетенции. И тогава ние насочваме съответния човек към институциите, да, към НОИ. Съвсем скоро, преди 2 или 3 дни, дойде жена, която с проблем свързан с пенсията и работила в Гърция. От година и няколко месеца се чака документи от гръцката страна, все още не ги е получила. Тогава вече ние насочихме към НОИ. През лято на миналата година имахме запитване свързано с тютюнопроизводители. То беше за НАП. Казусът беше във връзка с данъци. Пренасочихме съответния човек към НАП. Към агенцията по приходи, да. Така че при вас действително постъпват доста, как да кажа, широкоспектърни такива проблеми и въпроси. Човека няма как едновременно сме прависти, икономисти, достатъчно е да им дадете правилната насока и да ги ориентирате. Това е една от основните задачи. Освен консултациите и информацията, която предоставяме във връзка с Европейския съюз, европейските програми, евентуално отворени предложения за проекти, другата ни основна задача е тогава, когато не можем да отговорим на някое запитване, не е в нашите компетенции, да пренасочим към най-адекватната структура или институция, съответния човек, за да може той вече да се получи. Която е ангажирана със съответния проблем. Добре, господин Генов, за финал на нашия разговор ми се ще наистина да отправите един призив, защото мен ми се струва, че само един ден в годината не е достатъчен да апелираме и да разчитаме на него всички граждани да повишим своята култура като потребители и да бъдем по-взискателни. Какви ще са вашите думи? Моите думи са към гражданите на Сливен и областта. Бъдете по-активни, търсете своите права, отстоявайте ги. Само тогава ще притиснем нелоялните търговци и ще получим това, което ни се полага. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Може би само още в рамките на минутка-две да допълня, че и през 2013 центъра продължава своята работа. Този път с програмен период до 2017 година, за първ път 5 години. Между другото, тук е удачен наистина момента и аз може би да анонсирам, че и сега ви отправям една покана в съвсем близко бъдеще да ни гостувате отново, когато в детайли ще ни представите какво точно възнамерявате да се случи през този следващ програмен период. Той не е малък. Да, цели 5 години. Благодаря за поканата. Бих искал да благодаря и на един от координаторите на проекта, без които усилия нямаше да продължим нашата работа. Това е господин Стоян Марков. Благодарности отправяме към Фондация Европейски младежки инициативи, нашата нова приемна структура и разбира се, на последно място община Сливен, която благодарение на чиято подкрепа ние се намираме на същото място, на което бяхме и до момента, Славянска номер 3, етаж 4. Така че с община Сливен също продължаваме нашето активно сътрудничество. Може би още един призив да отправя към гражданите на Сливен. Заповядайте при нас. В наше лице ще срещнете един млад, мотивиран, активен екип, който няма да ви върне и ще ви помогне с каквото може, когато е в неговите компетенции. Така че
Успех на всички в начинанията. Да. Още веднъж, господин Генов, ви благодаря за това участие. Уважаеми зрители, благодаря ви, че прекарахте и този петък вечер в компанията на нашето предаване. Пожелавам ви един топъл, спокоен уикенд. Разделяме се до понеделник с пожеланието: бъдете здрави!